Какво става, гайз? Здравейте, здравейте и добре дошли. Аз съм Захари Иванов и добре дошли в това ново видео. Днес искам в това видео да ви представя моята седмица как мина. Минаваме през понеделник. Правихме 200 за тройка, клек, лежанка 135 тройка, тяга 220 за тройка. Реално чувствах се добре, беше окей. Не бях спал, но въпреки това си направих нещата. Сряда направих 223 PR, двойка на клека. Тя беше добре, но ще видите между другото във видеото как на второто повторение се едно психически клякам, изведнъж ставам, спирам и пак продължавам. Беше много странно. 147,5 лежанка за едно, което не съм сигурен дали ми помогна колегата. Нека да кажем, че не е. Но аз си приемам, че е, т.е. ще го повторя и след някакво време пак ще го повторя да го направя. Продължаваме с мъртвата тяга, която в срядата направихме PR. Отново 242,5 за двойка, което беше между другото добре. Добре се усети двойката. Другите неща няма да ви казвам, защото те не са чак толкова важни, така че това е най-важното, което сме направили. Така, минаваме към днес. Днес успях да направя 213 за тройка. Също направих back offset. Тествам сега с back offset как ще се получи. Дали ще бъде добре, дали ще бъде зле. Искам да видя как за мен би подействало това нещо. 183 за тройка. След 213 за тройка, 183 за тройка. След това минаваме към лежанка, 145 за едно. Исках двойка, но двойката не се получи. И след това 125 за тройка. Минаваме към тягата, 147,5 за едно, което беше, не знам колко беше измъчено, може би RP 8, 7, нещо такова, 7 или 8. И след това 220 за тройка, което между другото ме поизмъчи повече. 220 за тройка ме поизмъчи доста. Така че това е седмицата. Добре се чувствам. Доволен съм от това, което се случва в момента с тялото ми. Възстановяваме добре, храним се добре. Вие ще видите сама тренировка как е минала. Благодаря ви, че отново бяхте с мен. Бъдете здрави, бъдете благословени. Идват много светли празници и християнски празници, така че пожелавам ви да ги прекарате с вашите близки и с вашите роднини и наистина да си прекарате една невероятна почивка, но да не спирате да тренирате. Това от мен. Абонирайте се, лайквайте, сабскрайбвайте и бъдете здрави! Sergeant.